И сега при мен в студиото вече е господин Емил Георгиев. Добър вечер. Добре дошли, господин Илиев. Здравейте, господин. Кандидат за 48-я парламент на Република България от коалицията от партии БСП за България. Бюлетената е номер 28, а вие сте втори в 25-ти многомандатен избирателен район тук в София. Благодаря ви. Напред, ако мога да кажа, днес е 15 септември. Да. Честит първи учебен ден на български ученици, на техните родители. На всички. Честит първи учебен ден. Всеки е бил ученик, на, така или иначе. Да, на учителите. С най-сърдечни пожелания, добър път и дано през тази учебна година да няма дистанционно обучение. Сега, обаче ние вече сме на средата на кампанията и отиваме към нейния край. Да. Как я оценявате от гледна точка ваша и какви са посланията на коалиция БСП за България към избирателите, които си заслужава да отбележите? Знаете ли, господин Колев, аз съм участвал в много кампании. Тази кампания е много интересна. Поне до сега тя е медийна и в социалните мрежи. Нищо чудно да продължи така до края на кампанията. Залага се повече на послания. Нашите са ясни и разбираеми. Винаги сме били, сме и ще бъдем за социална и сигурна държава. Някой казва, че това е лява политика. Не съм съгласен. По-скоро това е политика в името на трудовите хора, на майките с техните деца, на безработните. Защо не е на последно място, да не е на пенсионерите. Това не е популизъм, особено в тежката ситуация, в която е изпаднал света, Европа, в частност и България. Точно в такива тежки условия се изисква кураж, огромна отговорност за управление, засилване на ролята на държавата, както ние казваме, утвърждаването на социалната политика. И то в името на всички хора, независимо от тяхната етническа, религиозна и партийна принадлежност. Това беше и смисъл на нашето управление в властта, нашето участие в властта. Приехаме отговорността да се справим с предизвикателството при дейността на 4 министерства, за които ние отговаряхме, на икономиката и индустрията, труда и социалната политика, на земеделието, туризма. Мисля, че се умяхме да направим доста неща, да изпълним свои ангажименти, особено в социалната сфера. За съжаление, в коалиционен формат бяхме вероломно предадени, а може би и продадени от Има такъв народ. Та, това е за тази кампания. Защо се случи така? Как се го обяснявате? Защо бяхме предадени от Има такъв народ ли? Да. Аз съм разговарял с много от колегите от Има такъв народ. В така преки разговори с тях, всеки един от тях показваше отговорност. Накрая се случи нещо, не знам кой повлия на тези хора, но фактът си е факт. Това, че се разби коалицията и се свали правителството, отговорност не носи само ГЕРБ и ДПС, отговорно носят и Възраждане, и Има такъв народ. Добре, посланията, които вие изпращате до избирателите, приемат ли се добре? Смятат ли те, че това наистина трябва да се направи в следващия парламент? Ами, поне с хората, които аз се срещам, ние се срещаме, посланията се приемат добре. Голямото притеснение на хората, дали се състави правителство. Какво мислите по този въпрос? Надявам се да се състави правителство, защото ако не се състави и тръгнем към ново поредица от избори, България ще изпадне в изключително тежка криза. Според прогнозите, вие сте така по-назад в класацията. Даже една друга политическа партия доста изпревари БСП. Вероятно, намеквате за Възраждане. Това няма как да се случи. Популизма, дивия популизъм на Възраждане не се възприема от хората, но това си е техен проблем. Аз мисля, че кампанията ни върви в добра посока и няма да се очудим накрая, ако сме трета политическа сила и изпреварим Движението за права и свободи. Това е доста... Това е гаранцията за всичките ни усилия, които хвърляме. Искам хората да им повярват. 2 октомври не е толкова далеч, ще разберем веднага.
Да кажем няколко думи сега и за кризите, които са доста в настоящия момент в страната, като започнем от газа, който е пряка заплаха, както и вие сте казвали в това предаване, за икономиката на страната. Ами, кризата с природния газ поставя в много тежка ситуация и в изключителна несигурност за този отоплителен сезон на близо 2 милиарда български потребители. Тази криза ще доведе до ново увеличение на инфлацията, която в момента е някъде към 18%. За съжаление, в хранителния сектор, където заради спекула цените, инфлацията вече приближава 30%, което е стряскащо. Какви мерки предлагаме ние? Нека да се припомним, че в 47-то Народно събрание по настояване на парламентарната група на коалиция БСП за България се наложи мораториум върху цените на електроенергията и парното отопление за битовите потребители до края на март. Бяха направени промени в закона за ДДС, нулева ставка за цените на брашното, на хляба и хлебните изделия, намаление ДДС-то на газ пропан бутана и премахване на неговия акциз. Това са изключително социални мерки, за да се облекчи положението на битовите потребители през предстоящите зимни месеци, които, не дай Боже, да са тежки, колко се очертават. В първите дни на Народното събрание ще предложим замразяване цените на природния газ, на парното, на електроенергията, на водата. Това означава, че разликата в цените, които се утвърждават от Комисията за енергийно и водно регулиране, ще се компенсират от държавния бюджет. Поставили сме се и друга цел, да въведем две тарифи на заплащане цената на енергоносителите, което означава газ, електроенергия. Да, което означава, че в следващото Народно събрание ще внесем и промяна в закона за енергетиката с цел въвеждане на категория енергийно бедни. И хората, които принадлежат към тази категория... Това не трябваше ли да стане в предния парламент още, тъй като кризата започна доста отдавна? Ами да, трябваше да стане, както и да довършим закона за колекторите, за който многократно се говори, защото този закон е ограбване на хората. Тоест поведението на колекторите, с което ние искахме да пресечем техните действия. Лично аз с моите колеги бяхме така се консултирали в Комисията по енергетика. Да започнем работа и по промяна на закона за енергетиката, да въведем тая категория енергийно бедни и след това хората, които принадлежат към тази категория, наистина да заплащат своите разходи по по-ниската тарифа. И разбира се, едно от мерките, които ние виждаме и всеки разумен човек вижда, веднага след конституирането на Народно събрание да се стави правителство, да се даде условия за стабилност на хората. Това изглежда ли изпълнима задача на фона на всичко, което наблюдавате в момента? Тук не е въпрос до мечти, а това е въпрос до отговорност. И всеки български политик, независимо от коя партия е и принадлежи, трябва да носи това чувство на отговорност, защото, пак повтарям, ако ние хвърляме страната в нови избори, жално ще бъде наистина за всички тия хора и тия, които аз споменах, където са нашите послания, трудовите хора, безработните, майките с децата, учениците и не, пак повтарям, на последно място пенсионерите. Споменахте това на цените, но вие ще подкрепите ли решението или предложението на Европейската комисия да се въведе таван на цената на природния газ, внасен от Русия? И в резултат на това Путин каза, че той ще спре всякакви доставки, ако има такъв таван. Господин Колев, ние с вас сме видяли и едно исток, както се казва в живота. Много, да. За съжаление, Европа на разума и развитието все повече остава като добър спомен. За още по-голямо съжаление, нелогичните действия на Европейската комисия, например въвеждането на тавана на руския природен газ като цена, за съжаление, пак казвам, се приема като нещо реално, нещо нормално. Редно е да се знае, че това действие в рамките на Европейския съюз представлява пряка намеса в пазарните механизми. Да.
и нарушаване на свободната конкуренция, а това е основа на европейската ценност. Не ни ли връща към едни времена, които ние тотално отрекохме, ако това се случи? Имам предвид тези времена, в които говорихме за планови икономики и така нататък. Ами, наблюдаваме най-плановата икономика в света, китайската. Да. И виждаме как тя непрекъснато заема първото място и скоро време няма кой да я пребори, така се каже. Но тъй като говорим за таван на цените на руския газ, нека не забравим, че всяка страна членка на Европейския съюз, която приеме подобна мярка, ще спре да получава и руски петрол. А подобна мярка, особено за България, ще бъде пагубна, защото рафинерията в Бургас преработва суров петрол, който се изнася в много страни от района под формата на гориво, не само в България. Това означава, че при една такава мярка ще настъпи криза с горивата, ще има криза и върху електроенергията и затова не случайно България поиска дерогация на цената, налагането на цена върху руския петрол. Но нека да разсъждаваме така, ако се наложи тавана върху цената на природна газ, до какво ще доведе това? Газпром при всички положения ще намери клиенти, примерно в необятния китайски пазар, в Индия, други държави. Предните управляващи казаха, че те с Газпром не искат да преговарят, не искат да получаваме газ от там, но пък ние сме получавали по други пътища. Господин Колев, Русия има най-големите запаси от природен газ в света. Да. Ние обаче се заблуждаваме, ако смятаме, че ще решим проблемите на България, ако внасяме примерно по 1 милиард кубически метра от Азербайджан. Подобни количества ще задоволят само потреблението на ТЕЦ София. Да. Необходими са още около 2 милиарда, защото общо потребление на природен газ в България е около 3 милиарда. А естествено, откъде ще дойде нов газ? Естествено, ще е пак руски газ, но внесен от посредници на много по-високи цени. И тия сладки приказки за налагане на таван на цените ще ударят наистина европейската икономика, а най-тежки удари ще получи българската и други държави, подобно на нас. Сега е модерно да се говори за диверсификация. Само защото този газ е руски. Съществен въпрос е защо, когато се разменяха овчарски кучета Бойко Борисов с президента на Русия, защо той не използваше тази дума в своя изключително богат словесен речник? Добре. Тази дума не използваше. За сметка на това се направи всичко възможно да не се построи газопровода с Гърция. Построи се турски поток газопровода, под него ще потече газ към Сърбия и Унгария, но не и към България. Прибавете и една атомна електроцентрала. Да, това е голямата опасност, защото виждаме, че Европа започва да се пробужда. Спомните си миналото лято, най-вече по Франция, на Германия тогава. Не по настояване на Германия. Щяха да се спират всякакви тецове. Дори се говореше за спиране и на атомните централи. Сега същата Германия се връща към топлоелектрически централи. Така че ситуацията е много тежка. Ще бъде огромна грешка, ако наистина Европейската комисия въведе таван на цената на природна газ. Ще бъде огромна грешка, ако България прекрати преговорите с Русия. Преговорите трябва да се водят с всички доставчици. Как ще се приборим с... Тъй като вие сте защитники на правата на хората и на техните интереси, да ни споменаваме, да ни говорим по тази тема, но инфлацията вече, господин Георгиев, достига 18%. А личната инфлация на хората е много по-голяма. Официалната инфлация е 18%, допуска се, че те е някъде около 20-22%, но в хранителния сектор тя наистина удари тавана от около 30%. И точно за това казваме, че преговори трябва да се водят с всички доставчици, включително и с Газпром. Това неминуемо ще намали цената на доставения природен газ. Такива преговори ще защитат националните ни интереси при всички положения.
Ами трябва да се мисли, защото само цените на храните за една година са се повишили с 24% според статистиката, която ние притежаваме. Да ви дам един пример за инфлацията в хранителния сектор. Да. Наскоро се наложи да отида да обядвам с едни приятели. Една порция бъркани яйца, да. 12 лева. Две яйца ли са? И 2 и 3 да са, 12 лева, извинявайте, това кокошки. Трябва да са прекалено да. Щастливи кокошки, трябва на цената на вероятно 10-15 яйца. Факта си е факт, 12 лева. Да. Така е. Ще продължите ли в тази насока да се борите за правата на потребителите? Господин Колев, аз много пъти съм участвал в вашето предаване. Като председател на Федерацията на потребителите, аз и моите колеги ежедневно се сблъскваме с мъката на българските потребители. Бих казал, че нашия офис, централния офис в София се е превърнал нещо като изповедално на българските потребители. Мъчно е да се вижда тези възрастни хора, особено пенсионерите, как изнемогват и как нехая и досегашното служебно правителство. Дай Боже по-бързо да се получи такъв резултат и изборите да се създаде ново правителство, защото хората вече не могат. Нямаме много време. Какво пропуснахме да кажем на зрителите в това представяне на програмата на вашата политическа формация за 48-я парламент? Аз се надявам, че в следващото предаване, което е планирано при вас, ще можем да кажем още много неща от нашите ангажименти. Имаме две минути, така че ще ни са малко телевизионно време. Но в края на предаването аз обръщам към всички избиратели, които в момента ни гледат. В качеството си на председател на Екоглас, но си председател на Федерация на потребителите, аз призовавам всички, които ни гледат, да гласуват за нашата коалиция БСП за България с номер 28 в интегралната билетина. Какво получават обаче, като гласуват? Ами ще получат нашата увереност, че ние както сме се борили, ще продължаваме да се борим за стабилна социална държава. За мен, ако се доверят на мен, да гласуват преференциално с 102 в моя 25-ти многомандатен район в София. Аз искам да призова да се гласува преференциално и за моите колеги в другите райони на страната. Убеден съм, че всеки глас за нас, за автентичните еколози, ще бъде глас в подкрепа на нашата коалиция БСП за България. Ние не даваме празни обещания. Знаете колко време се борихме против хаоса на ГЕРБ, който се твориха, а сега да. Излиза с призив «Ние сме по-силни от хаоса». Представете ли си за този хаос, който те се твориха 12 години, Коалиция БСП за България беше единствената политическа сила, която се противопоставяше на техните безумни действия. И затова смятам, че хората трябва да ни повярват, защото това е последователна политика в името на наистина социална и справедлива и стабилна държава. Благодаря ви много, господин Георгиев, Емил Георгиев, коалиция от партии БСП за България. Бюлетината е номер 28. Господин Георгиев е втори в листата в 25-ти многомандатен избирателен район София. Преференцията? 102. 102. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Георгиев. Купуването и продаването на гласове е престъпление. We'll be right back.